В студиото вече е Стоил Цицелков, политически анализатор и европейски наблюдател на изборите в Южна Америка. С него ще говорим за новоизбраният президент на Мексико, която е и първата жена президент в страната, Клаудия Шайнбаум. Здравейте първо, господин Цицелков. Здравейте. Господин Цицелков, предишния път, в който се видяхме с вас, вие прогнозирахте именно тази победа. Беше ли изненадваща тя за Клаудия Шайнбаум и всъщност какво предстои от сега нататък пред нея като първият президент жена на Мексико? Всъщност от вашето студио още преди повече от вече стане почти цяла година обявихме, че най-вероятно следващия президент на Мексико ще бъде дама. Тогава не знаехме дали ще бъде тя или Сочита Галвес, която остана втора. Според мен, може би да, може би тя се изненада не от това, че спечели. Ние знаехме вече, миналия път казахме, че ще спечели, ако ние сме знаели, тя е знаела. Интересно с колко много спечели. Значи тя все още, те имаха общи избори в Мексико, казахме над 20 000 позиции бяха заети в администрацията по цялото ниво. Мексико има една доста уникална структура. Всъщност това са Съединените мексикански щати. Мексико е държава подобна на САЩ, създадена от различни щати. Така че в това, което в момента е интригата, дали ще има конституционно мнозинство. Защото нейният предшественик и това, което е основен риск за това управление ново, което сега започва, е всъщност това предходно, което тя наследява, този така популярен АМЛО, отиващия си Лопес Обрадор президент. Така че това е... Това предстои да видиме. Бяха наистина решаващи избори за страната. Освен президентските избори, какво друго интересно се случи на останалите? Това, което е така, мисля, че целият свят в момента се интересува, на къде ще поеме госпожа Шейнбаум, защото тя, макар и нека кажем, протеже на отиващия си президент, е всъщност една много силна фигура. Тя е Нобелов лауреат за мир от 2007 година. Тя е учен от университета Бакърли в Калифорния, PhD. Тоест, тя е един човек, вече е заемала втория най-сериозен пост в Мексико. То на български ние бихме оказали кмета на Мексико Сити, но не е коректно. Тя всъщност беше президент на парламента, на автономията на Мексико. Нали, обяснихме една сложна административна структура в тази държава, т.е. тя вече изпълнява такива функции с бюджети, с делегиране, с водене на парламента и с... Какви точно ще бъдат нейните функции и какви са приоритетите пред Шайнбаум от сега нататък за Мексико? Ами, честно казано, приоритетите ние миналия път си оговорихме, да не се повтарям сам себе си, са такива, каквито ги е задал и Лопес Обрадор. Те са така неговото силно популистко говорене. По-интересно е с какво тя се различава. Тя, както казахме, е учен, който се занимава с природни изследвания, с промени на климата. Тоест ние няма как да очакваме тя да продължи тази политика на Лопес Обрадор, която беше изцяло за зависимост на фосилни горива, засилване на Мексико като сериозен играч. И то основно една компания, голямата Pemex, държавна петролна компания, която обаче в момента е с 6% дефицит. Тя, вижте, логично, тя е много зависима от флуктуациите на световния пазар и, например, COVID-пандемията и се отрази много сериозно така, върху ликвидността, върху възможността да търгува и изобщо да носи печалба. Тоест, цялата политика за развитие, за растеж на Лопес Обрадор беше върху петрол и фосили, докато тази дама, тя е човек, който разбира от възобновяема енергия и тя е човек, който вярва в промените в климата и в нашите задължения. Мексико също е страна по много международни конвенции, така че очаквам някаква промяна в тази насока. Ще получи ли обаче икономическа подкрепа, подкрепа на политическо ниво да започне да развива зелената енергия в Мексико? Зелена енергия вече се развива в Мексико много сериозно. Те са доста силни в вятърни, соларни, хидроелектрически, имат и геотермална вече енергия в микса, този общия национален, който се ползва, така че те вече го развиват. А по-скоро интересно е, винаги говорим за геополитика, само когато става дума за Мексико, дали изпълнявайки такива зелени политики, те така задоволяват своите международни така обещания. Това и
така, в линия с политиката на президента Байден. Тоест, те правят и американските, и европейските партньори много щастливи. От друга страна, обаче, те трябва да са прагматични, да гледат своя собствен интерес. И в момента Мексико все още, дори ако видиме чисто символично това последно събитие, което имаше Клаудия Шайнбаум преди да бъде избрана, банерите зад нея бяха на големи ми петролни синдикати. Чисто символично, явно, тя няма как, нали, така да с лека ръка да се откаже от този основно перо, така че тя има няколко такива много балансиращи позиции, които трябва да играе, защото отиващия си, той все още е президент, много популярен, той по-скоро успя да раздели обществото. Той все още има всяка сутрин обръщение към нацията. Всяка сутрин. Ежедневно. Излиза и по някакъв начин се опитва много така да засили своя имидж, защото знаеме, мексиканската конституция не позволява преизбиране. Така че аз мисля, че той може би от сега мисли за едно завръщане на власт след мандата на Клаудия Шайнбаум. Какъв ще бъде неговият път от сега нататък? Има ли прогнози и заявки? Какво ще се случи с сегашния президент на Мексико? Честно казано, не съм чувал никаква индикация. Той все още си има до 1 октомври си е президентът, така че ще налага своите политики. По-скоро интересно, сега този преходен период между администрацията на Шайнбаум и неговата как ще се случи, защото нали, много анализатори казаха, тя е негово протеже, което в политиката е така. Готов съм да се съглася и аз да използвам този термин, колкото може би да е дерогативен, но като личност и като електорална подкрепа, която тя получи, със сигурност не е в позиция да се нуждае от одобрение от когото и да е било. Чисто и като лидерски позиции, тя се справи с проблемите, с които тя сега ще се сблъска, така да го кажа. Тя вече се справи с тях в Мексико. До голяма степен. И всъщност в Мексико Сити. И всъщност в столицата. И всъщност това, с което тя не успя да се справи, парадоксално е това, по което е специалист. Това са environment... рисковете за околна среда и здраве на местното население по-скоро останаха не така добре адресирани, както други проблеми, което е парадоксално. Може би тук сега тя ще се разгърне, когато е президент на страната. Какво ще се случи със сигурността в Мексико, с бандите? Миналия път, когато обсъждахме подготовката на изборите, предстоящите, споменахме ни доста интересни цифри за броя политически убийства, отвличания, нападения, заплахи. Как ще може ли изобщо това да е проблем, който ще се реши в Мексико или там трябва една по-специфична политика в това отношение? Действително е много важен въпрос. Каквото и да е било развитие, на където и да се обърне Мексико, ще трябва първо да се справи с тази вътрешна сериозна несигурност. Това предизборно насилие, което видяхме, беше безпрецедентно, дори за мащабите на Мексико. Честно казвам, не знам. Нека да кажем какво се случва в момента. Политиката на все още действащия президент е да засили много функциите на армията, да милитаризира градовете. Но това е с риска за спазване на човешки права, на елементарни норми. Всички международни наблюдатели казваха, че цивилна полиция е това, което трябва да се направи. Полиция такава, каквато ние познаваме, която се справя с други по-меки методи и може наистина да разследва и да установява, докато армията няма такива функции. Така че интересно е дали тя ще инвестира в това, но със сигурност е основно. И така тя се опитва в момента да избягва тази тема, нещо, което и отиващия си президент правеше. Факт е, че нито един политик, който ясно и категорично се е заявил срещу картелите в Мексико, не е успял, не е и живял обикновено много дълго. Така че една много чувствителна, много пипкава тема, която вероятно ще трябва някаква структурна промяна. Но смятам, че тя е достатъчно, така, достатъчно подготвена. Тя е двуезична, говори английски така добре, както и испански. И мисля, че контактите и така ще й позволят да доведе едни добри политики, да кажем, едни добри специалисти да се захванат с това. Какво е състоянието на бандите в Мексико в момента и доколко зависи от тях вътрешната политика на страната? Интересно е, Мексико, нали пак казваме, различни щати, докато север е много развит, там където е границата с щатите, е изключително развита. Има региони, където почти не се усеща управление и там е корупцията, несигурността, лошия бизнес климат, ги прави напълно различна среда, не само бизнес, въобще и културно. Така че там
влиянието на неформални групи, които по някаква тема имат своя криминална отражение, това са тези банди, но не само, това са цели икономически зони, които работят дали в Сирия, дали на ръба, но влиянието на държавата в определени щати в Мексико наистина в момента е много слабо и ние имаме много малък контрол за изхвърлени газове, за какъв карбонов отпечатък те оставят в своите производства. Така че това също е нещо, което се надяваме да се промени, защото бандите е само отражение на едни много по-дълбоки социални. По какъв начин в исторически процеси? План, ако погледнем, кои са политиките довели до това състояние на Мексико, че бандите да са такъв фактор в страната? Не може да обвиним само отиващия си президент, но той със сигурност не се справи. Цялата му администрация, по-скоро бандите засилиха своя контрол и изобщо се заеха в една вътрешно изтребление помежду си, което държавата изглежда изцяло не контролира. Тоталитарните управления, бих казал, ако има кратък отговор. Това, че при всички случаи ние знаем, че много от тези банди, както и навсякъде в Латинска Америка, в своя происход те са някакви организирани, били паравоенни, политически мотивирани, идеологически така самоподготвени. Имат твърде много романтика в образа на такива хора. Дори в държави като Перу знаем за осветения път. Те сега отново са много активни, има други подобни. Някакси, може би, обществото е твърде привикнало с това отражение на политическите представителства. Нещо, което ние в Европа, слава Богу, сме изкоренили. Какви ще бъдат политиките на политиците в Мексико, именно за бежанците? Знаем, това е една много щекотлива тема, що се касае САЩ. В момента САЩ се готви за президентски избори. Какво ще се случва там? Един професор от университета, който този автономния на университет на Мексико Сити така е известен, всъщност каза в едно интервю съвсем скоро, че най-важните избори в Мексико ще се проведат на 5 ноември, когато са в САЩ изборите. Вероятно е прав. Трудно е наистина да... Аз лично не бих се наел да кажа какво би се случило, но при всяко отношение, която и да е администрация в САЩ, тя ще... Това търкане с Китай, то ще продължи. Според мен Мексико ще се възползва. И тази политика, която в момента САЩ вече развива за ниършоринг, за близко снабдяване, от която Мексико може много да се възползва, със сигурност може да се реализира, ако те овладеят контрола на бандите, поне в тези икономически развити региони на първо време. Така че мисля, че това ще е приоритет и предполагам, ще търсят и подкрепа от своите партньори в тази област. Кои са партньорите на Мексико? Кои ще бъдат външните партньори на Мексико? И по какъв начин Клаудия Шайнбаум ще успее да оздрави икономически страната благодарение на тези външни партньори? При всички случаи САЩ винаги гледаме икономиката. Мексико изпревари дори Китай и станах най-големия партньор на САЩ. Така че това е очевидният отговор. Но работата е там, че пътя, по който анализаторите, и аз лично, пак казвам на базата на визитката на госпожа Шайнбаум, пътя, който очакваме тя да поеме, всъщност е на възобновяеми енергийни източници, по-голяма енергийна независимост в бъдещето, отделяне от фосилни. Въпреки че краткосрочния план, Мексико имат планове за дълбоководна експлоатация, така че те няма да се откажат, пак казвам така бързо, това никой не го говори изобщо, но дългосрочно плановете им за независимост не могат да минат без Китай. Те имат много развити технологии в това отношение и даже аз си представям един сценарий, в който може би технологии, които Мексико разработва на местна почва, соларни, вятърни, заедно с американски и с китайски така достижения, научни, технологични, може би ще бъдат и една така бъдещето на една такава революция, защото
те са в такава уникална ситуация да имат добри отношения с двете суперсили. Как обаче двете суперсили гледат на това, че страната балансира между тях двете, защото предполагам, че на няколко нива всяка от тези суперсили я иска на своя страна изцяло? Разбира се, особено Китай е изключително, може да кажем така, настъпателни. Интересно е да кажем, Китай обикновено влиза в такива отношения в Латинска Америка, обикновено с вече задлъжнели бедни правителства, на които им се предлагат едни тежки кредити, които те много трудно обслужват и ги вкарат в едни зависимости, нещо, което видяхме в Африка, много ясно. Мексико обаче не е в тази ситуация. Те са сериозна икономическа сила и те всъщност са в ситуация да постигнат такива договорености с Китай по много направления, които да са взаимоизгодни, а и да отворят Китай за мексикански технологии и пазар. Мексико вече е така икономика, която има доста добавена стойност, произвеждат готови продукти всъщност. Също те далеч не са само сурови материали, но ако съдиме по китайската политика, например в Боливия, където те така имат сериозно, стъпиха в лития, изглежда, че Китай има много какво да спечели от това да има добри отношения с Мексико. Така че предстои да видим наистина, затова всеки казва, че най-важно е какво ще стане на изборите в САЩ, защото там ще има промяна. Докато може да кажем, че това управление има една наследственост в Мексико, така и в Китай, знаем, имат една стабилна, дългогодишна, предвидима политика. САЩ по-скоро ефектът Тръмп е непредвидим. И за една държава като Мексико, толкова силно зависеща на своите икономически връзки с САЩ, по-скоро бъдещето е несигурно, докато не приключат тези избори. Как гледат чуждестранните инвеститори, чуждестранните компании, именно на спечелилата изборите Шайнбаум? Това ще засили ли доверието? Ще се засилят ли инвестициите именно към Мексико? Трудно да се каже. В първия момент песото изпита някакви проблеми, когато тя беше избрана. Всички следим. Това са много интересни неща, който следи избори, следи какво правят и пазарите, как ще реагират тази общност. Но то се върна се където беше. Даже в момента една от най-добре представящите се валути изобщо спрямо долара. Така че изглежда, че няма да има промяна. Тоест тези, които тези операции, тези проекти, които в момента работят, по-скоро ще продължат. Ние знаем, бившия президент спря няколко и то почти готови. Едно летище много известно, за колко милиарда той не го довърши. Не очаквам подобни действия от нея. Тя е много прагматична. Тук може би момента да кажем като българи, че за втори път имаме президент на голяма държава, който има корени български. Не е майка и е така с родителите си българи и двамата. Така че да. Общо взето е една много интересна личност, която предизвика така голямо вълнение в цялата световна медийна общественост. За нея си списа страшно много, така че аз препоръчвам на тези, на които им е интересно. В момента така е, тя е наистина изглежда така, заема едно много централно място в потока на информация от Централна Америка, защото първо тя беше първата жена избрана за кмет, не кмета, нали, президент на общините на независимата столица на Мексико, а сега и първи президент на страната, пак дама, така че това е. Мисля, че има големи очаквания към нея, добре позната като Нобелов лауреат, добре приета. Така, че ще следим нейната кариера. Имам доверие, че ще направи много от нещата, които обеща. Много благодаря за анализът, който направихте за нас. Стоил Цицелков, политически анализатор и европейски наблюдател на изборите в Южна Америка.